Събрали се селяните от хитър Петровото село на площада да избират кмет. Излязъл и хитър Петър. Наложил си новия калпак, защото знаел, че има хора, които съдят за човека по калпака, а не по главата. Ето, че пристигнал и селския чорбаджия с голям корен, с дълга лула и бройница. Ей, Петре, този калпак, дето си го наложил, мяза на чорбаджийски. Я дай да го видя. Хитър Петър му подал калпака си. Чорбаджият го поел и за да разсмее селяните, ударил калпака в земята. Чакай да опитам гърмили. Хитър Петър се навел, взял си калпак от земята, изтупал го и рекал. Слушайте, хора селяни, да ви разкажа една приказка. Селяните знаели, че той умел духовито да разказва и се натрупали около него. Хитър Петър почнал. Вие сте чували за някогашния еврейски цар Соломон. Казват, че той познавал миналото на хората, гадал бъдещето и промявал езика на всяка жива гадинка. Веднъж Соломон поканил в градината си всички животни. Лъвове, мечки, вълци, зайци, сърни, биволи, коне, магарета. Ще попитате защо ги е поканил. Нали разбирал езиците, искал да ги послуша и да се посмее, защото много смешни работи си приказали помежду си. Напълнила се царската градина. Най-сетен дошло и магарето. Като видяло толкова зверове на едно място, навирило уши, изтъпанчило се пред Соломон и почнало да реве, колкото му глас държи. Всичките зверове се спогледали, а Соломон си запушил ушите. Като млъкнало магарето, лъвът се приближил до него и му рекал: Абе ти какво правиш? Рева, отвърнало магарето. Защо ревеш? Че аз, отвърнало магарето, пред такова голямо събрание, ако не си покажа магарията, къде ще я покажа? Тази е приказката, завършил хитър Петър. Разбрахте ли? Разбрахме, хубаво, прикналите се смеят селяните. Селски чорбаджия си измъкнал и побягнал. Тогава селяните избрали за кмет хитър Петър.